Хей, здравейте! Значи, в момента е 12 часа. И аз снимам първия си влог. И е неделя и утре трябва да ставам за училище. Няма значение, да, както и. Значи, така, да се представя първо, това ще е влог с 15 въпроса за мен. Нещо като лексикон, така да кажа. Така не, няма значение. Така, първи въпрос, име. Казвам се Мирослава Лилянова. И да, това е фейсбука ми, ако някой може да ме намери, пише се на български. Да, втори въпрос, как ти казват накрая? Друг път. Как ти казват накратко? Повечето ми приятели ми казват Мире, Мирче, Миренце и още какви не простащини. Едно от най-вероятен приятел пък ми казва кейкче или къпкейк. Да, не питайте. Трети въпрос. На колко години си? На 14 съм. Да, не знам дали изглеждам на толкова. Някой ми казва, че изглеждам по-малка, други, че изглеждам по-голяма. Трети ми казва, че изглеждам на колкото съм. Четвърто, от къде си? Аз съм от Хасково, живея си тук, родена съм тук. И така. Няма да са 15, тук ще измислих още 5 поне. Пети въпрос. Рождена дата. Родена съм на 2 юни 1999 година. Шести въпрос. Зодия. Аз съм близнаци. Да. Малко противоречива зодия. И в момента един от най-добрите ми приятели ми пише и ще откача. 7. Ръст. Не знам точно колко съм висока. Мама ме мери няколко пъти, 15 000 пъти, мога да кажа всъщност. Някои ме изкарват 1,65, други 1,61, трети в поликлиниката ме изкараха 1,55, около 1,60 съм. Цвят на косата. По принцип, естественият ми цвят на косата, ако се види някъде, тук, да. По принцип е кестеняв, между светло и нормално кестеняво. Обаче си направих кичури, за които съжалявам. И да, почнаха да израстват. Тип на косата. Преди бях с коса дълга до кръста и беше чисто права. После си я отрязах до средата на гърба. Още беше много права и беше много трудно за поддържане. Последния път, в който се постригах, беше до тук, ако се вижда, примерно. Да речем. Беше до тук и в момента порасна поне 4 пръста, които ще отрежа. Цвят на очите. Имам много противоречив цвят на очите, каквато ме изолията. Цвета на очите ми се сменя. По принцип са кафяво-зелени. Когато съм ядосана или съм плакала или тук що ставам от сън, са много зелени, по принцип са кафяви, на различна светлина са кафяво-зелени и двата цвята. 11 въпрос. Имаш ли си приятел? Да, имам си. 12 въпрос. Любима храна и напитка. Любима храна? Манджите на баба и на мама и на другата баба. Обичам манджи. И любима напитка? Алкохол, може би уиски с кола или водка с кола или мента с спрайт. По принцип не газирано, не алкохолна напитка, може би швепс, мандарина, не знам. Имам много любими. 13. Любим филм. Труден въпрос, много са. Последен филм, който съм гледала, мисля, че беше The Exorcism of Emily Rose. Тоест, екзорсизмът на Емили Роуз, който е по реален случай и е много як филма, препоръчвам ви го. 15 въпрос. Харесваш ли се? Моите настроения са много странни. Понякога много се харесвам.
В друг случай изобщо не се харесвам. Първо мисля, че съм дебела, после мисля, че съм добре, че няма да отслабвам. В момента съм на мнение, че трябва поне малко да отслабна. И да, по принцип не си харесвам. Не знам ви как ще реагирате. Предполагам, повечето от вас са така. Сега, добавям си въпроси и почвам да записвам, защото да мога после да ги напиша някъде. Добре, нямам химикал. Ще се пробвам да ги запомня. Кое беше? Така. 16 въпрос. Колко килограма съм? Вече станах около 60. Което не е много нормално, защото съм 1,60 горе-долу висока. Поне 5 кг искам да отслабна. Така. Друго. Какво да ви кажа? Да. Сега ще добавя един въпрос. Колко време гледаш влогове? Гледам влогове от около 2 години и половина. Кога ми хрумна да се занимавам? Преди година и половина. И да, смисъл, реших, че може да е забавно или нещо от сорта. И така, общо взето. Разпускам. Излезам с приятели. В момента съм 8 клас и имам по 3-4 часа английски на ден и не ми остава много време за излезане. Постоянно уча думи, пиша думи и превеждам текстове и ги пиша и е много текчаващо. И сега почнахме с някакви корени. Корен квадратен по математика. Господи, помогни ми. Пресвета Боже, пресвети Дух, Дева Мария, Йоани и така и всички Господи и всички други апостоли. Както казвам, бабата на Диди. О, да. Хикен. Да, няма да ви казвам кои влогари следя. Всъщност мога да ви кажа само от YouTube, към кои съм се абонирала, примерно. Макар, че са много повече. Така, моите абонаменти 40. Мали! Така. Към Instant, към Gangster, към Flap Top 10. Флапабу! Да. Павел Колев, Емил Конрад, Хикен-щикен естествено. Момент само, че съм до никъде. Да. Момент, че нещо не ми излиза. Чакайте малко, защо тук ги гледам. Да, съжалявам. Няма да казвам с какъв съм. Така, почвам. Beauty by Steffi, Bobby's Makeup, Diana Chamber, Емил Конрад, Flapple Top 10, Gangster, Хикен-щикен Random, Instant Mirella Disco, Павел Колев, Сафрона, The Blade Channel, Wednesday Addams, Таковата шоу и предполагам още много има. Да, това е. Общо взето това са тука. Иначе в влогбок съм се... Оле, забравила съм да погледна на Савкин шоу. Да, добре, към много съм се абонирала. Да, както и да е. Мисля да приключвам този влог. Първи. Защото стана май много дълъг. Да. 10 минути. Няма проблем. И много благодаря на Диди от Хикен-щикен, който ми препоръча програмата. Момент. Corel Video Studio Pro X6. Да. Благодаря, Диди! И така, хора. Мисля, че това е за сега. Ще се видим отново.